Здравейте, браточки, аз съм Братото и напоследък не съм правил клип, затова реших да направя един клип и мисля, че Twin Wars съм играл, тъй че съм просто малко. И мога само да правя 15 минути в клип, тъй че не питайте. И мисля, че това е грешно ниво. Да, грешно е. Къде съм аз? О, тук бях в Ендър портал. Не мога да стави да се тръгна от ужасно място. Както и да е. Тук бях с всичко. Хора, вижте, като покемони са. Яйцата тук са като покемони, ето. Това е кокошка. Скелета е, бах, мякия. А вижте ентърмайта, прав. Това е ентърперла, вижте. Кой драе, мръсник. Това какво беше? Кон. Това. Вещиците, ето ги вещиците. Така изглеждат вещиците. Майде от 5 метра свечи. Добре, аз знам. Мисля да направя ново ниво. Ко казвате? Аз направя. Мама си отиде без нищо да правим. Бат скоро. Как да започвам? Няма да кръщнавам нищо, просто почвам бат скоро. Всяко сме на всичко, но... Не знам. Почвам. Къде сме? На остров. Няма да го играя това ниво. Не бе, там. Не искам планини, такви с неща. Няма станете. Знаете, че ви вземавам. Ако е много силен звука за другия път ми кажете. Аз ще го правя. Ще напиша планините, видим. Тано да излезе. Планини. Ето. Почвам. Не, те си добре. Ако искате другия път да го направя със същото, както ви показах в момента от дракона, е супер невероятен така. Просто кажете и сега къде съм, не са планини. Както и да е. Но така виждаме на планина, хубаво. Почвам с най-важното. Дърво. Аз не чувам, ако много силно се чува там. Напишете в коментарите. Добре, напишете в коментарите, ако се чувам много силно. Сам си смуча. Спорите, защото. Няма да разказвам. Ако ме питат долу в коментарите каква беше случката, че си смъркаш с полите, ще напишам. Или пък в някой клип ще ви разкажа. Просто върна камерата към мен. И разноцветни дърва. Анте. Пацко. Поинг. Има дърво. Тук е. Дърво. Аз на дървото вместо дърво му викам дърво. Забравихме. Анте. Хайде, той да изгорим.
Да се продължавам към пътя. Кога съм виждал, че гъби само трябва кафява гъба и си правя супичка. Супа. Е. Аз съм катарила. Мисля, и тук някъде да се направя една къщичка. На дърво. Аз съм дървения човек. Не, наистина, дали да се направя хора на психологическите? Това в коментарите. Не ме бе, ще направя. Поинг. Тук ще стане идеално. Това дърво ще стане. Само да направя дървото. Само да го преобработя. Почвам с тези 12. Имам запит 12. Жесток свят. Стига Сега той как да го направя? Айде. Освен по най-просташкия начин. Който е тоя? Майка ти. Интересно. Стига! Добри отношения. Така е по-добре. Както и да е. Аз живея в търпена къща, никой не живее друг освен мен. Майка ти. Епичък Макс Спринт. Аз съм много гънц. Кой? Не се трудно, бай скоро. Той е мой фен. Не ми се занимава. Аз съм Тун. Се подчиняваш, Мъчно дърво. Подчинявай се, иначе ще бъдеш изгорен в ада. Приключи. Той е. Както и аз много не искам да казвам в епизодите глупости. Те се престарявам, хора. Не казвайте, защо викаш глупости. Престарявам се, хора. Пипвам, просто го пипвам. За да правя повече етажи, това ще стане апартамент тук. Едно апартаментче. За малко. Брусник. Не е глупост, ако се питате. Какво е? Не е глупост. Сега не трябва. И няма да не се пават зоната и такъв разни бедорити.
Ай, там се сложим на лего. Анте, красиво. Така малко повече не трябва. Никъде не съм забравил. Никъде не съм забравил. Аз съм забравил. Не се фукам. Не се фукам. Аз се правя на пич. Аз се правя на пич. Имам готини ръки и готини ръки. Аре, забравяме хора. Ако се питате какво става така е, то да не го пак. Знаех, че ще умра. Ама, искам да е мило. Тук ще стане готина къща на дърво. И огромно. Оля, че там ига. Къде бюджет планира да могат да се скържат? Да, след малко се препара. Да. Добре, както и да мога. Стремно. Аре, по-бързо, става къща. Къща. Ай, къща. Я казвам глупости. Да, малко слушам. Тати, кога слушаш този? Така е беге му предупреди. Но аз така иначе не го послушах да прави 20 минути. Жалко, вече може да направим само 15 минути. Не знам какво да правим хора, но тогава се престарам да е готвим клипа. Там на планина ще ставим котя къща. Обичам на планина да се правим къща. Много. Да хора, мисля това е всичко този епизод. Ето ще му видите. За този целият епизод. Абонирайте се, дайте пишете от към клипа, който не се е абонирал да се абонира. И чао! Покемон!